Dongfeng е нова и хитова автомобилна марка на българския пазар. Често клиенти питат за 4x4 модел на бранда. Първият такъв е вече наличен при нас. Bulvaria ви представя най-новото предложение в нашата гама на големият китайски автопроизводител Dongfeng Rich 6. Това е многофункционален пълноценен дизелов 4x4 пикап с богато оборудване на изненадващата за класа си цена от точно 55 000 лева без ДДС. Dongfeng Rich 6 е внушителен и достъпен високопроходим автомобил, предлагащ динамичния характер с двойно задвижване, успокояващия пътен просвет от 207 мм, системи за безопасност, високото ниво на комфорт и богато включено стандартно оборудване. Този универсален и многофункционален автомобил е създаден за работа и професионалисти от различни сфери на дейности. Но той е готов да осигури и удоволствие в свободното време, като е идеален избор за всички, занимаващи се с активен отдих, туризъм и различни хобита. Автомобилът се предлага с 6-степенна механична скоростна кутия, осигуряваща удобство в града, извън него, но и при трудни терени. Самоуверена външност и ефективно задвижване с 2,3 литров дизелов двигател, предлагащ мощност от 160 конски сили, въртящ момент до 380 Нм и комбиниран разход от 8,5 литра на 100 км. В момента модел Rich 6 е на цена от 55 000 лева без ДДС. За повече информация или за да се запишете за тест драйв, посетете страницата ни в интернет bulvaria.bg. Там ще намерите и повече варианти за връзка с нас.